Дифузърът, който е на LR, е много добър, тъй като ето включва се в контакта. Отгоре излиза, сме сложили лавандулово масло от лавандула на LR и то си сменява цвета. Излиза много хубав аромат и сега в момента го изпробваме, за да видим. За пръв път го пускаме, понеже клиента, който си го купува, искаше преди да го вземе, тук да го изпробваме на място, в моят магазин, в молът на Диди, на пазара, в град Лом, до 12-етажния блок, от към шосето, срещу спирката на автобусите. Ето я спирката там. Точно тук се намирам. Винаги може да ме намерите и на телефон 0889. Ето вижте как се сменява цвета. 0889-8930-98. Това е моя телефон. Едноличен търговец ета Димитринка Благоева, град Лом. Това съм аз. И представям този страхотен, уникален дифузер на LR, немска компания, която е над 35 години вече съществува на българския пазар и която е много с много качествени продукти. Особено маслата, зависи какъв аромат искате да излиза. Ето от тук отгоре как излиза. Ето го. Пушека, нали? Както виждате, излиза отгоре и много хубаво ухае, тъй като сме сложили лавандулата. Клиента предпочита да има всички масла, но в момента избрахме лавандулата да освежи стаята и той после да си освежи в къщи стаята. Но този дифузър се продава много, много се търси и много хора го купуват. А сега ще се обърна да се покажа себе си. Както ви казах, може да ме откриете в магазина тук на място по телефона 0889-89-3098. А също можете да ме намерите и в моят онлайн магазин dimitrinkalom777.com и да посетите моя YouTube канал Димитринка Благоева, където да следите моите публикации, да се абонирате за моя YouTube канал и винаги да сте информирани и да видите винаги, когато кача ново видео за здраве, дом, бит, семейство. И за всеки един от вас ще бъде полезна информацията. А сега завършвам отново с дифузера, който е страхотен на немската компания LR. Ето го отново. Сега си е сменил цвета в жълто, в зелено минава. Включен е в контакта. И господинът, който си го купува, е много доволен на придобивката. Ето го. Тук е до кафе машината. Сме го сложили точно на цептер пък кафе машината. Обаче дифузърчето е страхотно. Ето. И така приключваме видеото с хубав цвят. Много хубаво ухае. Ето как излиза димът. Ето как излиза димът отгоре. Тук се включва, ето тук. А иначе вътре се слага водичка от маслото. Ето и червен цвят и така завършва.